Къде си? Здравейте, днес слагаме червило на Симона. Я просто си кресва сега. Кажи е. Дева. Това ли, че ти поне не бъде тъпче? Да, аз днеска чеках, нали, от понеделник съм на училище, аз бях 2 седмици ваканция. Вик... Да. По-слаба на Бог, добре Ден са. са леко главичката е така. Девак. Ма нещо си надава, май. Махни си. Ако. Така. Все едно има медвед. Не. Обърни се. Бе, она си ви прави смех. Отвори устата. Чакай. Чувала ли си се с Бети скоро? Размажи. Викам, чувала ли си се с Бетката? Така. Погледни сега, харесва ли ти? Напрека. О, ти знам, че по принцип си се чувате вие двете. Това беше хора всичко. Днес Викам, по принцип оценете знам, че се устните чувате. й от 1 до 10. И за това, Чакай. питам. Ваканция. 2 седмици. Оценете устните й от 1 до 10. Да. Аз съм си свикнала до 9-9:30 да си Симонка иска Това беше да всичко. лича. Нас и ако питате в коментарите от кой молек че е ползвам. голема. Кой е най-хубаво от челото, на мене или на Вики? Така. Това. И чак ще видя кой номер е. Момченце, дева. Това е най-тъмният цвет. Живо и Не здраво. знам дали Помня се, най-тъмният. че аз свърши. 0-1 и от блестящото ми червило. Това беше всичко от нас.